Здравейте! Тази седмица се навършиха 95 години от рождението на любимеца на българската публика Георги Парцалев. В родния му град Левски посветиха специална програма на юбилея, а вечерта почитатели и колеги се събраха в театър Сълзе и смях за юбилейната вечер «Ах, този Парцалев!». Общината в град Левски в момента изготвя проект за нов музей на Георги Парцалев и картинна галерия. Българското кино той оставя дълбока следа сред най-известните му филми са 13-та годиница на принца, неочаквана ваканция, Патиланско царство, два диоптера далекогледство, баща ми бояджията, сиромашко лято, с деца на море, няма нищо по-хубаво от лошото време, кит и дебютът му любимец номер 13. Георги Парцалев е сред първите актьори в трупата на сатирата и вдига летвата с ярки образи в Големанов, Ревизор, Смъртта на Тарелкин. Комедията е неговата стихия, но самият той обича да казва, смехът е сериозно нещо. Медицината го губи, но театърът и киното печелят и без театралното училище намира своето място на сцената и екрана. За зрителите той е народен артист много преди официално да получи званието през 88 година, малко преди смъртта си. Парцалев си отива от този свят на 31 октомври 1989 година, едва на 64 години. За още новини от сферата на културата, четете сайта на Информ.